Какво камера? Видео. Обърни се натам. Брати, че го пускаш и у... за Перник? Добре. Имаше едница с каруца, минаха ли? Още не. Един с каруца, брати, цивини, а така напилите като тараби, един я штърбам като това млад Мери Джейн, че падаш от купилата. Само че не знам кога ти мира. Еко! Пет! Три! Четири! Пет! Шест! Седем!